Здравей YouTube, аз съм Blackstar и сега играя в един сервер на PvP. Тук има кит, Джун и други китове. Такава За да много, имам много брони. добри китове има тука. Много. Че даже... Даже сетове китове. И сега с мене... Как ти беше Battery X44. Ето го, кажех я на YouTube. Хи. Той сервер. Така че просто тията е токен сега. Тия. Ние трябва да ги изпобиеме там. Ами трябва да напараме. Ма дали че успееме? Там са 3 човека в тема. Я, как ми беше това? Ева тук при мен. Ще килим всякакъв. Пиши такова. Такова. Join и това. Джок. Що? Да сме отбор. Какво? Това напиши. Чакай, join, Джок. чакай, че... Да сме там. Ето сме двамата в активно. Не си ми пратил. Пратих ти вече си в активно. Ти трябва да пишеш Мартин, ти трябва да пишеш join и моето име. О, аз съм писал. А после, майче аз трябва да пишем accept и името. Ти ми бе. Чета. Те ти написах ти. Няма такова. Това е, чакай. Аре бе, тия страхливци няма да излезат. Join, името на фактора и плеера. Значи след join, името на... Не става. Join, името Джек и двама. моето име. Не става. Дай да видим как пише, без точка. Без такова. Не може. Казва ми, че спама. Много. Махни се. Има ли проблем, ако тира там и почне да се трепа? Ми отива, аз съм там. Ще хора там. То ме трепе. Той има хак. Ако не си го разбрал до сега. Ама аз го запалих. Чакай, няма 5 хиляди. Аз запалих някакъв със лък. Знам. Ти ли на някой? Дай го то флата. Вой. С лък. Той има код тепъл. Циганчето такова. Какво циганче? И що не ги целим и ние? Циганина влега тук. Трябва да кидаме някой. Циганина ме запали. Аз имам годен ябълки. Какво имам тук това? Аз имам 62 години. Аз по 16. Аз написах такова. Бой! Бой, кили го, ако видиш, имаш малко кръв, се презареждай. Да бе, аз имам такова, изгубил съм само 2 сърчица. Аз се губя броните. И какво ми е зор? Diamond Sword, 1000 лева. Този сервер се казва PvP Craft. Бой! Ти PvP град напиши, че получиш такова. Хубав меч. Знам. Такова. Сега съм го вече. Аз съм умиране. Я школа тепал. Аз вече аз съм умиране. Патрикс да ги атакуваме. Не мога, аз съм умиране. Едва ли съм кил. Сега ще да при нас. Трябва да ги разделим по един. Аз почти и правим. Има си Warp Free, да бъдат такива работи. О, Warp Free! Гри бе. Има и стрели, които не са нужни. Бе, давам. Тези стрели ми трябва да. Чакай. За мен ти трябва, защото имам безпредно. Както виждате,
Аз имам хузуни хак. Кой си го няма, бе? Добре, аре, скрин. Нищо, че тук има правила и са забранени. Ми добре, да ме бам. Като ме памнат, че влезна в Да друг ме профил. бамнат много низо. Имам Значи скрин, това е як сървъра. най-висими прожектор. За мен е як, като има Бой, PvP. бой, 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 бой. Те те запали, аз нямам кръв. А го атакува. Нямам кръв, кираха ме. Взехайте ми! Моите айтеми. О, аз взех някакви букуци. Ко те посамай? Ого! Я, трепи! Занимавайте ми. Я, ходи някакви бърдове. Занимавайте ми. Аз взех някакви айтеми, не знам дали са. Взех такова. Братва, ела при мен. Изложи се. Ти. Не, ти си изложи. Що? Не, кираха ме заради теб. Ти не слушаш. Тук мета някакви айтеми. Тук аз ти метам айтемите. Стържи. О, добре, за мен си. Добре, аз имам спи, човек или някой. Ого, тук съм пълен с храна, аз нямам. Ай, някой е да спи. Аз обикновено аз ядох такова. Някакъв е на някакъв спам. Аз с пицата предвиждам. Къде ще става къщичка? Бой, Те са вътре. бой, бе! Аре, килна! Яш колко те пал. Аз ям. И мерси за твоите години. Дай си има, куче. Аз си имам PvP граф години, ке ти Джуни. Аз съм на другия спам. Е, така си мислим, че е спам това. Аз там ги цера тия. Аз им спит. Да идвам ли при вас, зе? Бой. Идвай. Тук става супер килачко. Капан за Хелобрайн. Мисля, като ме кюнат, което ще стане скоро, да приключваме клипа. Бой! Аз няма да излизам, аз ще ги цера. Добре, аз ще приключа клипа, след малко. Шакъв ми дава фри айтем. Взимай всичко. Аз не мога да мина. Да. Да видим Патрик 44. Аз ги трябва скил ара. Аре, клянахме, аре. Аз ги трябва скил арата. Аре, чао YouTube, това беше от мен, аз бях Blackstar и чао. Кажи чао, бе. Чао, Чао YouTube.